не падна организацията много. Ние наистина го уважаваме и сме супер щастливи за това. Аз съм Йоли, Йоан, за тези, които ме познават. Аз ще съм чел на този дебат с моите прекрасни мингове Мартин Михайлов и Тодор Бошев. За начало искаме да ви поздравим, че стигнахте до тук, да ви пожелаем много късмет и fair play. Използваме Debatekeeper. Чували се? Да. Супер. Прекрасно. Без повече да се бавим, искаме да поканим първия победител от страна на правителството. Мислят за недостатъчно развити, за
тяхното общество и съответно няма да мисля, че те могат да се им отползват, че те са някакви хора, които биха искали да общуват и ще има някакви крайни хора, които ще ги дискриминират и ще ги бият на улицата или ще ги бият в училище. Проблема е, че ако тези хора не се срещат изобщо, защото когато те се обучават вкъщи, те избягат срещата един с друг, те се отдалечават още повече и изолират се един друг. Когато тези групи не се срещат, кога става интеграцията? Ами не става, защото за да имаме прогрес в това, с този проблем, трябва да тези групи да се срещнат и да видят, че те споделят еднакви проблеми. Те могат да си говорят за училище, за това, че имат проблем с уроките, те могат да си говорят за някакви други тинейджърски проблеми, които споделят, например, че ако има две деца, които са тормозени в училище. Едното е тормозено, понеже е от младсинство, другото е тормозено по някакви други детски причини, примерно, че има норма на това. То тези деца ще се срещат и ще видят, добре, нас ли тормозено, понеже сме малко по-различни, но ние реално ние споделяме този проблем. И оттам нататък ще почнат да видят, че споделят някакви други проблеми, че споделят и същите вълнения, понеже са на една и съща възраст, понеже децата се развиват по подобен начин и съответно ще си кажат, тя има някакви проблеми с това да намери себе си, и аз също, търсим си нещо да учим, някакви подобни неща. И само тогава се случва интеграцията, само когато сблъскаме тези хора и ги накараме да свикнат един с друг и ги накараме да видят, че има нещо, в което си приличат, което в другата страна не се случва, защото тези хора не се срещат, срещат само на улицата, където ще действат на стереотипите, които са чули, и тогава би имало повече агресия, защото тези хора ще са някакво, окей, мюсюлманин, той е сигурно терорист, да го прибия, защото вреди на моето общество, докато ако имаш някакви дете мюсюлмани в твоя клас, то ти ще знаеш, че не всички мюсюлмани най-вероятно няма да се толкова радикализират на тях, ти ще знаеш, че те всъщност това е някаква радикална група, която не е представител на избавата от мюсюлманското общество. И вторият ми аргумент, това беше първият аргумент, относно защо интеграцията при нас се случва, при тях не се случва. Вторият ми аргумент е, че училището е най-подходящата среда да се случва това срещане на тези групи. И ще ви дам и третия ми аргумент, за да си го имате, че това да се обучават вкъщи е някакво средство на радикални младсинства да си остават радикални. И това ще го развия Румен. Първият аргумент – интеграция, вторият аргумент – училището е най-подходящата среда за това, и третият аргумент – радикални младсинства. Училището е най-подходящата среда за това, защото е контролирана среда. Там има някакви педагози, които са квалифицирани да работят с деца, които са квалифицирани да им помагат, когато имат някакъв даден проблем. Докато когато ти се срещаш с някаква група, която евентуално би те дискриминирала някъде навън, площадката с тротинетите, примерно, то там няма някакъв възрастен, към когото да се обърнеш, когато те ти кажат нещо и който да разреши спора, да е обективен съдя на спора и да го разреши и да каже на едното дете, какви ще тук не си прав, ти не го приема и чак толкова навътре. Няма някой, който да контролира средата, защото няма тези деца се влияят един от друг и ако някой трябва да ти скрадина, най-вероятно някакви други ще хора ще го подкрепят, няма толкова хора, които да спрат конфликта. Затова училището е най-подходящата среда и също така училището започваш да ходиш много малко. И това е много хубаво, защото така или иначе дискриминацията съществува. Ти трябва да се срещнеш с дискриминацията и колкото по-рано се срещнеш с нея, толкова по-добре, защото от ранна детска възраст ще можеш първо ще имаш подкрепата на тези педагози, и второ, ще можеш да развиеш някакви механизми за справяне с дискриминацията, нали? Можеш да правиш някакви шедички за себе си, които да умилостивяват хората, които те критикуват и ще си осъзнат себе си какво се случва, докато ако си на 20 и отидеш на интервю за работа и хората ти кажат, не, че си имаш внимание, не искаме да тънем, тогава ти ще си много по-бързо и ще е много по-късно да се справиш с този проблем. Благодаря ви. Ние ви благодарим за тази реч, с която искаме да поканим и първият говорител в страна на опозицията за неговата 8-минутна репетиционна реч. Благодаря.
Добре. Първо искам да започна с това, че за мен е чест да покрия сатата на позицията. И моята реч дам два аргумента. Първият е, защото училището не е подходящо за интеграция на тези деца. И вторият, който е, защо домът е по-безопасно, е по-безопасен за тях. Първо се премина с кратко оборване и се започна с тяхната интеграция, как това няма да стане също. Първо така, че от тях няма децата да се общуват, но каква е... Но защо повчища си общуват? Каква е сигурността? Защото в началото, преди се запознаят още, всички деца използват стереотипите, които ви кажете, че си използват само на улицата, не е така. Когато ти видиш един мюсюлмани в своя клас, преди го познаеш, спомня да използва стереотипите, които са наложени от обществото, по този начин ти пак няма да си изгонен да се опознаете и да се общувате. Също така, когато... след това училището има учители, професионалисти, които могат да решат този спор, но когато едно дете е дискриминирано, то не би се оплакал на учител, просто причини, че може да бъде още по-дискриминирано, като му кажат, хей, ти защо се оплакваш на учителя, какъв си женчо, нещо подобно. И при което мисля да премина към нашия първи аргумент, който е именно, защо училището не е подходящо. Първо, искам да кажа, че щом има увлечение на хората, които учат вкъщи, значи има причини и в моята реч и до края на дебата се обясним, защото това е вярно. Първо, това са деца, които са различни от останалите. Какво значи това? Когато едно дете, децата по-малко възраст, са склонни да се дискриминират различното, защото не, и да не приемат различното, защото просто не като тях. И когато една дадена група започне да дискриминира това дете, много деца биха се присъединили към тази група, защото в тази група те намират сила, защото са повече на брой и всеки иска да е с групата. Също така децата си набелязват обект на подигравки, по този начин те в по-дългосрочен план щетите и закачките стават много по-груби и по това ще може да се смажа на чувството. И затова ми се да премина към първи аргумент, който е, защото училището не е подходящо. Първо, чувстват се отхвърлени, по-проста причина, че децата ги отбягват преди тези стереотипи, защото са различни. Което води до често дискриминиране и обиждане, защо това е проблематично? Първо, защото това дете си изкаже една грешна представа и губи мотивация да се интегрира с тези деца. Също така, когато губиш мотивация да се интегрираш, ти нямаш чак толкова социални възможности. Също така, когато едно дете почне да бъде дискриминирано, то, както казах преди малко, не би било склонно да завържи някакъв разговор с децата, отрежда по проста причина, че го обиждат и то се чувства накранено от тях. Какво също е лошо? Да кажем, че това дете е умно и отговорно и изкарва добри резултати, ами тази група е склонна да направи тези резултати в обратната сметка. Тоест, те да виждат неговите резултати и са склонни да го подиграват с тях. А по този начин то се сгуби бъдеща мотивация за учене, защото неговият труд не бива оценен, а напротив бива подиграван. Също така, когато едно дете бива подигравано в един много дълъг период, то губи самочувствие и в тази възраст тези деца си изграждат своя социален контакт
какво се говорим по това? Това... Когато едно дете бива потиснато, то е по-склонно да се затвори в себе си, защото само там е спокойно, само там чувства утеха. И когато този мряз си изгради, защото децата тогава си изгажат нервите, това дете е по-склонно, това дете, когато погасне, също така си мисля, че ще бъде дискриминирано и в бъдеще, по този начин се пречи за бъдеще, да прави някакви социални опити и социални контакти. Също така, в бъдеще може да не вярва, че се намери приятели, просто причина, че от малко подиграва и това някакъв степен му разбива самочувствието. Също така, когато бъдеш подиграва за това, че имаш високи успехи, защото децата просто завиждат, ти губиш мотивацията да успяваш, то значи това може да ти попречи в кариерата и в работата, просто причина, че ти няма да дашеш по себе си, за да не те подиграва отново. И сега мисля да премина към втори момент и да обясня защо домът е безопасно място на тези деца. Първо, какво е домът? Домът е място, в което ти се чувстваш спокоен, чувстваш се окей, само там се чувстваш защитен. За едно дете, което още е просто... За едно дете домът дава една отеха, едно спокойствие, което спокойствие помага на много други работи, по просто причина, че това спокойствие е тотален антоним на това, точно главното на това, на тези подигравки в училище. Когато един човек е спокоен, той би предпочел да се занимава с повече с учене, и така, по този начин не е психически натоварен. И когато ти учиш у вас, или имаш частен учител, или родители също ти помагат. Той значи, когато родители ти помагат, те мотивират още повече да дърпаш напред. По този начин ти можеш да постигнеш много повече успехи в академичната сфера и наистина да получиш много хубаво образование. Също така, какъв е другия плюс на частното обучение, че ти можеш да имаш частен учител, който частен учител да ти обръща повече внимание, да ти оправя грешките, по този начин пак също си имаш едни големи успехи в академичната сфера. Здравейте, започвам моята реч като направя някакво много важно уточнение, защото се случиха някои недоразумения от първата реч на опозицията. На първо място, те ни казват, че децата са готови да упражняват стереотипи върху теб, още от ранна възраст. Обаче сега ще ви обясня, защото това не е вярно, защото децата все още не са си изградили някаква представа за света около тях. Точно тази представа се гради в училище, когато израстваш. Когато ти си първи или втори клас, си просто си виждал някакви малки човечки, които тръгват напред назад и не обръщат внимание на кожата им, не обръщат внимание на някакви други отличителни черти, защото просто не е значение за теб, това няма значение за теб. Те хора не могат да си говориш с тях на някакви неща, които си гледат по телевизията, някакви детски или други такива неща. Дори да приемем, че родителите си някакви расисти, си малко дете, най-вероятно проявяваш някакво внимание на това, когато не слушаш какво говорят родителите ти вече, когато седнат на масата и не проявяваш интерес в тяхната работа, защото просто си малък. Съответно, това, което ти ни казваш, когато ти в училище директно ще бъдеш стереотипизиран, не е вярно.
Следващото нещо, което ми казваш, е, че ти се оплачеш на учителя, който ние даваме като нещо много хубаво да направиш, ти ще бъдеш турмозен, защото си го направил. Защо ми мисля, защото това не е вярно? Както Аня ти казва, това са специализирани преподаватели, които са завършили педагогика. Тоест, ако те не могат да се справят с този проблем на младеца, ситуацията след това, тоест, те не заявяват, че абсолютно никой не може да се справи. Ти, че какъв смисъл да прати детето на училище, след като ако учителя не може да се справи с този малък проблем, той ще може да се справи с него. Да, когато вече направим тези уточнения, искам да премина към нашия трети аргумент, защото смятам, че, е изключително важно за същината на този дебат, именно радикалните малцинства, които съществуват в обществото днес. Както знаете, света вече има един прогрес, който е малко по-либерален, който е малко повече да приема другите, техните желания, начинът по който те искат да изгледат и така нататък. Въпреки това съществуват най-често крайни религиозни общества, които не вярват в медицината или може би те сами си създават предразсъдъци към някои определени групи. Например, както знаете, много религиозни хора не приемат LGBTQ в обществото, което пък ако те не го приемат, съответно те са по-вероятно да създадат повече омраза, защото те не приемат тази група общество, защото не са отишли в училище и не са се блъскали с нея, за да видят, че тези хора като тях имат някакви проблеми, те са дискриминирани, може би. Обаче бавно се води към някакъв прогрес, който в случая, когато хората избират да си останат в общество на част в училище, това не се случва. Следващото нещо е за това, че хората се излагат на опасност, когато са в такива общества, защото много често те отричат някакви медицински открития. Тоест, ето, например, скорошен спорт беше това за хората, които не вярват в ваксините. Най-често това са някакви християнски семейства, които вярват, че в ваксините има нещо, което не е окей прямо тяхната религия, или хора, които не вярват в това, когато се прелива кръв. То неща, които могат да ти спасат живота. В момента, в който ти си останеш в затвореното общество, ти абсолютно никога няма да се измъкнеш от него. Това нещо е много важно. Това нещо, което ще ни бъде достатъчно, ако не е това много важно да спечели дебата. Следващото нещо, което искам да говорим, нали, за първо малко, е във втория ни аргумент, защо точно в училище и какво ни предоставя толкова училище. Освен контрола, който смятам, че е остава доста силен, там се допуска с реалния живот. Тоест, да, наистина, малко е крайно да заявим, че всеки ще бъде расист, защото, както ви казах, имаме хора, които са дискриминирани, дори да не е на расова основа, и по някакъв начин ще може да бъде съпричастен от тях и да се създаде някаква връзка, поне на това равнище и на това да развиете приятелство. Обаче, освен това, ти се сблъскаш с това, че ти има някакви групи, които те дискриминират. В случая, в който ти избереш да останеш в училище, ти не се сблъскаш с това. И в момента, в който ти завършиш, може би имаш някакви академични успехи там, защото има участък да бъде учител, и отидеш да си търсиш работа с постиженията, които имаш, обаче те не те приемат просто защото там имаш тези еврейски шапчета или нещо друго. Това е момента, в който ти си казваш, и ти не знаеш, че проблема е в хората, които не толерират различията на твоята религия или на твоето младенство. Това е момента, в който си кажеш, проблема е в мен, а до сега не се спуска с такова нещо. Явно аз не съм окей, явно имам нещо, което не прави по-различен от другите, и аз не мога да го променя. И това вече се води ти да се отказваш, да се опитваш. Ти вече не се бориш толкова за интеграция, толкова се бориш просто да почнеш да живееш ден за ден и не намираш някакъв смисъл, защото ти се чувстваш отвърнен без да разбираш защо. Обаче, когато ти си отишъл в училище и си видял как някои хора ти казват, някакви лоши неща, обаче после чувстваш и казват, не ги слушай, те трябва да са малки, още не са минали през цялата система на училище, която ще ги превъзпитай по-добри хора и ти ще имаш по-добър живот. Когато това не се случи, ти няма как да знаеш, че има и хора, които ще те разберат, и няма да си склонен да потърсиш хора, които ще те разберат, защото няма да знаеш, че те съществуват. Докато когато ходиш в училище, когато ние стимулираме хората да ходят в училище, когато имат различия, това е момента, в който прямо първия момент, който смятам, че беше достатъчно добре обяснен, се доказва как всъщност интеграцията съществува и се случва. Следващото нещо, което искам да кажа, че наистина те ги казват, че има хора, които ще бъдат турмозени, така или иначе. Да, хора не се ще бъдат. Обаче, аз, както казах, доста е крайно да повярваме, че абсолютно всеки е расист. Нещо, което трябва да повярваме, че наистина ще има единици, които ще бъдат турмозени, които може би трудно ще го преживеят и няма да получат съответната помощ. Обаче, ние ви заявяваме това. Струва се, защото ще има един прогрес до няколко години по медиумите, които ви
показваме, който ще направи обществото по-толерантно, навярно ще изкара някои хора от капана, в които са изпаднали за консервативността на тяхните, на техните семейства. Ще има хора, които от нормално семейство, просто от младсинства, ще разберат, че те ще бъдат леко по-добри живота, при това добре за тях, защото те трябва да са подготвени за тези опасности, за да изградят една защита, която ги предпазва от съответните нападки. И сега, към други оборвания, които ни дават, към аргументите, които ни дават от управляваната опозиция, е, че ако имаш успехи в училище, бихте ти се подиграва. Добре, аз не мисля, че това работи. Работи точно по този начин, защото в обществото в 21 век хората търсят от други хора. Ти можеш да си много глупав, обаче ще уважаваш някой, който е много умен. И съответно, тъй като си много глупав, там вероятно ти си човек, който мрази хората на други на база дискриминация, раса и така нататък. Тоест, дори глупавите хора ще оценят това, че някой е по-умен от тях. Съответно, кога е по-добре да ти са, кога по-добре да имаш академични успехи, кога ти има затвореното общество, където ти учиш само с родителите ти и с частния учител, който няма как да ти представи твоите успехи пред други хора, които бъдат впечатлени, или в училище, където отиваш, класираш се на някоя олимпиада, някое състезание и хората ти казват, може би това, че съм чувал, че дена някоя група е глупава, явно не е вярно, защото явно с този представител не е глупа, явно си е чисто до характера, както за всеки един друг човек, независимо от която и да е раса. Така че, ето, втория метод е много по-логично това да се случи. Следващото нещо, което те ни казват, е частният учител и как той ще се занимава с теб, обаче в нито един момент не получава ясно разграничение между частния учител и учителя в училище, който е най-вероятно еднакво квалифициран. Тоест, каква разлика ти да отидеш на консултация преди училище да питаш господин там някаква въпрос по математика, да време на той ти даде някаква емоционална подкрепа. Не го виждаме това разграничаване и ние смятаме, че стои еднакво симетрично, ако не в наша полза. И следващото нещо, което те ни казват е за семейството, което това вече е нещо абсолютно симетрично, защото семейството най-вероятно се е отблъскало с тези проблеми. И най-вероятно ще знае каква помощ да ти предложи това. Ти дали си в училище или дали си стоиш у вас, няма абсолютно никакво значение. Вярвам, че за момента, които ви да обясних и оформите, които вкарах, вечерен този дебат и мога да го вече послушам. Благодаря за тази реч, с който искаме да поканим втория говорител от страна на опозицията за нейната 8-минутна реконструктивна реч. Намирайки още хора с различия, когато за някакви
кои аз не спадам много примера, т.е. са някакви деца с анабонно тепло и такива, които са добър някакви други мълцински групи, или беше бък пример или нещо подобно. Всъщност, когато едно такова дете комуникира с друго дете, което е, има също някакъв вид различие като него, те падат от тези два вида различия, всъщност създават едно като едно малко общество, в което да, те имат някакви различия, това ги сплотява добре, обаче по какъв начин те се интегрират с масата от хора. Защото и в двата случая, тези хора са различни, в двата случая те са, са неприети, просто намират подкрепа един от друг, което не е особено окей. Okay. Училището е най-подходящата среда, да, изключително съгласни сме, че училището е една контролирана среда. Обаче, ако се замислите, ако училището беше на толкова добре контролирана среда и ако педагогите бяха толкова добри, в статуквото ние нямаше да имаме изобщо деца от малцинствени групи, които са дискриминирани. Тоест, вие ни казвате как нали, училищните педагогите страшно много работят, а в статуквото имаме едно изключително силно доказателство, че тези нали, малцинствени групи изключително не са приятели от учениците си, с учениците си педагогите нищо не могат да направят за това дори да работят. Нали, това е още едно проблема, още проблема има с структурата, така че това изобщо не работи при вас. Няма да представа за света на тази възраст и затова няма да се дискриминират останалите. И нали, родители, това, което казахте, родителите, като седнеш на масата, ти няма да ги случи, като няма да ти интерес. Ама чакайте, ама педаш за тези деца, родителите са единствения, един от най-големите примери, които следват. Тоест много по-вероятно, ако твоите родители са седнали на масата и са казали, че чернокожите не са особено нали, окей хора и ти го чуеш това, много по-вероятно, че като отидеш в училище и имаш едно чернокожо детенце в твоя клас и да кажеш, о, мами, тата ми казаха така да за този човек и ами защо? Защо ще го направиш това? Ами защото им вярваш, защото това са твоите родители. Защото това са хората, които са до теб през цялото това време, ти просто на тази възраст искаш да им подражаваш и е много по-вероятно ти да повтариш тяхното мнение, именно защото ти все още не си сформирал твое собствено мнение. Хората нали, ще се спускват дискриминацията в училище и така ще се опитват, нали, ще има по-голяма вероятност те да я преодоляват. Защо това няма да е така? Може би защото тези деца няма да се срещат с дискриминацията само в училище. Тоест, дори да си на индивидуална форма на обучение, ти ще срещнеш дискриминацията на детската площадка, в клуба, в спорт, който получаваш, в библиотеките, във всяка такива обществени места, където хората също могат да ти дискриминират. Това е абсолютно симетрично и ти двата случая трябва да се справиш с дискриминацията. Единици са тези, които нали, ще те толерират и ще има някакъв прогрес с време, защото децата ще почнат да те толерират, защото нали, не всички деца са радикални. Защото това не е така. Това го доказваме, като ви представяме средната характеризация на децата. Че децата всъщност много по-вероятно се влияят изключително много едно от друго. Едното чуе нещо от другото, повтарято. И това е така, че дори да има тази единица дете, което е толерантно, то няма да иска да се различава от всички останали деца. И после останалите деца, заедно с това различно дете от малцинството, да искат, ще обиждат не, а децата не искат да са различни, защото знаят, че това не им носи нали, възприемане от всички останали. Така, продължава с нашия първи аргумент. Децата се чувстват, отхвърлени, децата ще се чувстват неприети от малцинствените групи, защото често са дискриминиране. И това дете става всяка сутрин с мисълта, че то отива на едно изключително неприятно за него място. Тоест, те не могат да намерят приятели в тази среда, защото това дете е обиждано и турмозено от всички останали. И това е моментът, в който това дете се затваря в себе си, то губи самочувствие. То е изключително много се демотивира да ходи на училище, защото знае, че там само го нападат и обиждат. Защо това са примерните деца също не е вярно и не могат да го оборите, е, че другите деца се опитват да принизят твоите успехи, когато си малцинствено дете. Добре, ти си умен, обаче ти си умен и изкараш хубави оценки, обаче децата те дискриминират. Тоест много по-вероятно да ти каже, ето тук на този тест имаш шестица, обаче имаш ето тази грешна почва и те назидават за малките грешки, които правиш и най-вероятно това дете се много по-вероятно да се озлоби към тези хора, защото вижда, че то полага някакъв успех и в същото време те продължават да го търсят грешките и да го унижават и да го обиждат. Дори това дете, като в момента, в който се демотивира да учи, което много вероятно да се случи при нас, това дете ще може след като спре да учи, ще се изкарва лоши оценки, може би другите деца ще го смятат, че той е тъпа, следователно ще затвърди още повече
този случай, че той е не, нали, не особено умно, което изобщо не, не работи за самото дете, нали, е лошо за него. Защо е важен думът? В дума се чувстваш най-сигурен, в дума няма кой да те нарани, в дума няма кой да те обиди, в дума няма кой да ти причини болка. Там се отпускаш и изразяваш мнение свободно и не се притесняваш, че някой ще те унижава постоянно. Психически не си натовари както в училище, защото именно премахваме в тази семейна среда, премахваме фактора тормоз, който е изключително проблематичен от нашата страна с тълкото. Много по-малка, има много по-голяма вероятност, да си още по-концентриран, просто защото нямаш тези разсейващи фактори на хората, които те обиждат отстрани. Може би ще имаш още по-голяма мотивация, защото няма кой да ти, да ти подценява успехите, напротив ще имаш едни родители, които са до тебе постоянно те, нали, насърчаваш. Получаваш точно тази емоционална подкрепа и нали, това е супер важно, защото те карат дали да полагаш още повече усилия и по никакъв начин не си тормозен. Защо това е хубаво да имаш някакви вид индивидуални учители? Може би защото те отделят много повече време, те имат индивидуален подход, който е супер специфичен за тези деца. Имаш много повече физическото време да отделяш на недостатъците и на проблемите, които имаш, на предметите, които не разбираш. Този учител просто ти помага да навляваш на това, което ти си слаб и да усъвършенстваш това, което ти си силен, което един учител и един педагог в училище няма особено физическото време да прави, защото има още огромен, много голям клас. И при нас имаме, и в двата случая имаме фактора не особено социално адекватни деца. Това, което е различното при нас, всъщност е, че благодарим за тази реч, с което искаме да правим и третия говорител на правителството, и не за 8 минути на тези реч. Тези хора ще се забележат. Не говоря с някакви оценки, така
говорим, как спечелиш някое състезание, спечелиш някой проект и така нататък. Те няма как да не промени с това, че на първо място ще създадат математика, няма как да отричат този факт. Тоест, те ще забележат твой успех, ще видят, че ти се стараеш, ще видят, че полагаш някакви усилия и в крайна сметка пак ще намериш някакви хора, с които да имаш да кажат, ми супер, той се харесва математиката, аз харесвам математиката, ще отида да го питам. Той харесва дебати, аз харесвам дебати, ще отида да го питам за какво става. Тоест, така ли, те ще бъдат забелязани, ще има някаква приемственост, ще има някаква приемственост между тях. Причините, поради които смятаме, че печелим този дебат, са нашите три аргумента. Първо е, който ви обяснявам за интеграцията и факта, че ще има приемственост на тези малцинства. В крайна сметка ние не казваме, че няма да има дискриминация. Дискриминация има, винаги ще има. Няма как изведнъж да се премахне, но важната цел да има някаква приемственост все повече и повече на тези хора. Вторият аргумент е за контролираната среда в училище. Училище, да кажа, има хора, които контролират държанието на децата. Може би казват, че няма да се оплачат, защото. Защото може да ги подиграва. Обаче тези педагози знаят, че съществува този проблем. Те ще следят за този проблем, т.е. ако вече детето се чувства лошо, те ще отидат да поговорят с него, ще направят някаква фраза с нея и всичко това ще стане секретно, защото това е между педагог и дете. Т.е. другите няма да разберат, няма да се подиграва за това нещо и проблема малко-малко ще бъде разрешаван. Следното, което е третият аргумент, който е изключително важен в този дебат, е за радикалните младсинства. Който искаме да кажем, че ще направим повече хора да се отрадикализират, защото се създава някаква приемственост между тях. Така че като отидеш на училище и видиш, че другите деца разграничават кое е добро от зло, по-склонни се да общуват с някакви такива хора, които разграничават това нещо, ще се отхубят малко, ще се вакцинират, да кажем, защото виждат, че това трябва сметка и помага. Ще се намерят бяло каша, да кажем, защото това не е чак толкова лошо, смисъл, какво толкова бърка. Няма вече да носят някакви събърки и казват, просто защото те виждат, че това в крайна сметка не е толкова лошо, това в крайна сметка не е някакъв огромен проблем. Сега преминавам към оборването. Първият говорител казва, че те са различни от останалите. Точно те акцентират, че тези хора са различни от останалите. И какво казват? Какво? Ние знаем, че са различни и даваме механизми, поради които искаме да ги приемем в обществото. Докато те ни казват, те са различни, училище не е безопасно, тях думат е тяхната капсула, нека там да ги сложим. По никакъв начин не разрешават проблема, не казват някакви механизми, които да се решат този проблем. Просто ги приемат различни и така се остава. Губи се желание за интеграция. Да, обаче, когато си в училище и видиш, че някой друго човече споделя своите идеи, споделя своите интереси, така нататък, ти в крайна сметка ще общуваш с него, ще се опознаеш тях и ти имаш повече стимул да се интегрираш, повече стимул да завързваш на приятелство и така нататък. Тоест ти не губиш желанието за интеграция. Вие казвате, че едно дете ще се чувства потиснато в училище и така нататък. Обаче ако учи вкъщи, живееш на гласа, че другите го мразят, живееш на гласа, че ако ми излезе навън, той ще ме прибие, защото аз съм такъв и такъв. Няма как да се оправи този проблем, няма как да се реши този проблем. Когато си в тези деца са поставени в среда, в която реално се сблъскват с проблема, е много по-възможно да бъде решен този проблем, вместо просто да ги капсулираме и да ги сложим настрани от този проблем, защото си предмислим и се заблуждаваме, че така ще го решим. Вторият говорител казва, че има изградени вече стереотипи. Обаче, да, има изградени стереотипи за тях. Обаче, като казвате, има изградени стереотипи, не харесваме тези стереотипи, прави тука. Ние не издаваме начин, по който тези стереотипи в крайна сметка ще бъдат премахнати. Аз не до крайна степен, но да кажем, вече няма да си мислиш, че той е лош, защото е черен. Аз няма да го взема да кажа, защото е бял момче и т.н. Това няма да се случи в нашия свят, защото ние казваме, че има някаква по-голяма приемственост на по-високо ниво от другите хора. Те казват, че те пак се чувстват отчуждени, да кажем, защото излизат на пълни играят площадки, обаче в училище и на улицата средата е много по-сурова и както ние ви казваме, тя не е контролирана. Когато ние контролираме тази сурова среда, ти приемаш, че навсякъде е така. Абсолютно навсякъде хората няма да приемат и това и няма да се по никакъв начин да се жиш. Тоест, какво става? Ако бъдеш ти решиш да кандидатстваш за работа, тя да се среща в тази среда, вече знаеш какво, знаеш как хората биха реагирали на те, какво може да стане. Обаче, ако ти кандидатстваш за работа, в най-добрия случай, защото сега ще ти си консулира,
Те ще не ме не срамно, защото съм че. Край, аз се отказвам от живота, запарвам се в моя доста, който ще подфирам добра на живота си. Това не е решение на проблема. Обаче други вариант на тях, който те ми давате, ами аз няма да стигна, защото те не че вече ме мразите, не че вече аз съм чуж за тях, те не че вече така, аз ще стоя вкъщи, пак не мога, че ще може би така нататък. Както е вторият аргумент за дума, че е по-спокойно място, така да е напълно по-бързо, като казваме, че те просто ще се затворят някаква капсула, която в крайна сметка няма да има от тях помощ, тя само ще им вреди по някакъв начин. В другия първият аргумент, когато че в училище не е постоянно, ние директно по-бързо и контраргумент с нашия вторият аргумент, когато обясняваме, че това так е контролирана среда. Тази среда ще им бъде помогната, ще развият някакви социални умения, ще започнат да общуват с повече хора и така нататък, защото реално те там ще прекарват 6-7 часа в деня, те реално ще прекарват време, в което ще могат да завържат някакви приятелства. С което искам да ви благодарим и да ви казвам, че гласувате за правителството. И ние ви благодарим за тази реч. Те ще имат частни учители, преподаватели, които
много по-дълго време ще отделят за развитие на техните качества, за развитие на тези области, в които те имат проблеми. Тук ще правя малко интегрирано оборудване, като кажа за консултантите. Да, това не чак толкова добра алтернатива, защото консултантите се провеждат един път два месеца, да попиташ учител, не винаги е възможно, но е възможно това случва не чак толкова. Не може да е толкова много по време да се направи за тези проблеми на ученика, докато става въпрос за средата на домашното обучение, това е преподавател, който всеки ден прекара време с това дете, има достатъчно физическо време, за да може да отдели на време на сферите, в които не се справи, с съвършенство съответно в тези сфери. Може. Както вече казахме за стереотипите в училище, да, детето точно, защото няма точно да не представя света, то ще се появява от семейството, от родителите, които възприемат най-добрия пример за подражание, за хора, които знаят какво правят, знаят как начин се тази света и какво следствие на което детето ще добива от тази информация. И това, те точно така ще бъдат стереотипите, тъй като е неговото отношение към към младсетата в училищата. Казва се за намирането на съмишленици. Втория готова, че говори това, но аз много да подчертая, че търсят съмишленици, които са отново са дискриминирани поради различни причини. Създават точно тези малки общи. Това е това не интеграция. Те се разделят на различни и на хора, които имат по-голяма домашна по-силна част. Така че отново взима някакви разграничения между хората, не се сливат и не се кръщат към цяла общност, без съскъртите и съществуваци. И също училището също ще чак толкова подходяща среда за интеграция и за развитие на тези деца. Ами първо училището е среда, в която хората се конкурират. Това, което се полагат е да се създава някаква завист между учениците, стремещите да правят същото или съответно, ако виждат децата, че не могат да постигат тези цели, които други ученици постига, това да се създава някакво негативно отношение между учениците, негативна енергия, което отвори едно особено рефлектира върху младсинствените групи, защото те са, може би, най-лесната плячка да изразят цялата инициативна енергия върху тях. И защо всъщност е по-малко вероятно. Да, всъщност казахте, че психологите много да говорят за това, дали това наистина остава, дали между тях няма състояние. Но всъщност за това, защо това не работи, защото окей, психологите ще говорят за това дете, но въпросът ще трябва да се говори с другите деца, които сами да се дискриминират това дете. По никакъв начин това няма да се отрази на тях, тъй като също, че ще продължават да си донижават детето, да го потискат и може би са нужни някакви по-сериозни мерки заради това, но отколкото хора за психолог, също така, както вече казахме, детето е по-склонно да не се подели заради страха, че това може би ще засили негативното отношение на по-силната маса от хора в него. Вие ни представяте как също аргументи за радикалните емоции са. Има много много вероятно тези младсинства да спърят да се радикализират и да приемат тези деца, просто защото влиянието на медиите, от страна на медиите, от родителите, от цялото общество, което им налага, че да, това момиче, което носи бурка, че е много спорта, които носи бурка, всъщност да те се могат да видят, така задава някакъв страх от тези хора, от тези страх, към тези общества е много трудно, те не си да разберат какви достоинства на тези хора, точно да разберат и политика, защото да разберат, че един човек ти имаш общи интереси, обща тема на разговор, да разбереш всъщност какъв е, той има нужда да прекараш време с него, да го познаеш, ами там обаче няма да правиш тази първа стъпка да прекараш време с него, когато ти е наложено от семейството, от медиите, че всъщност този човек няма да е, ще има небезпечен докато върши с него и по този начин много хора просто се отказват да се направят първата крачка.
това за иммиграцията, защото всъщност е вашето възможност в наша страна, но опозицията дава в началото тези неща малко по-трудно, хората да се дава да се интегрират, но нашата интеграция се случи в по-късен етап от развитието, защото, да кажем, когато е новите през правилото, което е било в училище, всъщност е било потиснато, било е смачкано, има някакви трупа негативи, много трупа негативи с други хора и в бъдещето всъщност се капсулизира, се затвори в себе си, няма да има желание да общува с други хора, докато от нашата страна, когато на дете няма негативен опит, няма никакъв на друга опит за социализирането, да, по-късна етап, когато той ми даде да взема своята капсула и започна да общува вече, като не да кажа, че то няма да има очакване, съответно ще има много по-голем. Благодарим за тази реч, с която искаме да поканим и той ви говори от страна на позицията, за да вие дебата съответната страна. За мен е чест да закрия този дебат от страна на опозицията. За мен беше изключително чест да съм тук за вас и много ви благодаря, че ме изслушахте и че ми дадете вниманието си. Отборната ми линия беше да ви представи два елемента. Като първият беше за защо училището не е подходящо за среда на тези деца. Направихме ми характеризация на децата, защо и ви дадохме какви е проблема са тук. Това е именно, че тези деца са много често обиждани, дискриминирани, жалени своите ученици. Направихме разказа на ми как те се чувстват изключително отхвърлени, защото това е урок, защото се запалят за психологическо самочувствие. И така нататък гледахме случаите, в които техните успехи не са уважавани от техните съученици и моментът, в който те се демотивират да учат, е много по-вероятно те да не полага вече толкова усилия. Както мой първи говорител в края на вечера си каза, че може би това ще създаде някакви комплекси от теб, които ще резултират по някакъв начин на бъдещето, че това беше в края на неговата реч. Може би, той ви каза, че може би няма да си толкова ефективен на работа, защото ще имаш някакви съмнения в себе си. Може би, второто нещо, което ви каза той е, че може би ще спреш да полагаш толкова много усилия, защото хората не ги оценяват, много те отхвърлят и това ще е един голям предпоставка за демотивация. В края на предната реч се ви казва, че всъщност от наша страна на къщата също имаме интеграция. Защо? Защото нямаме психологическия белег, който те са имат в училище. Тя ми го каза наистина вече накрая, но аз искам да го повторя, че интеграцията е много по-вероятно да се случи, когато тези деца нямат сформирания възглед, че обществото ги отхвърля толкова много, колкото те ще създадат в училището. Защото там постоянно се задълхват, сблъскват с тормози на движението и те започват да вярват, че всички по този начин ще ги отхвърлят, че всички ще се държат лошо с тях, което е предпоставка наистина те в бъдеще да не успеят толкова добре да се интегрират за 20 дни вътре себе си схващане. От наша страна, тъщо, когато елиминираме този мотив за тормоза и че всички винаги ще те отхвърлят, е много по-вероятно тези хора да решат да кооперират с други представители на обществото, когато излизат навън, защото, както Евгения ви
казаха, няма да стоят тези деца на индивидуално обучение постоянно в затворени вкъщи, те ще излизат навън и е много по-вероятно, когато те нямат този тормоз, когато не страдат вътрешно, че са изключително тормозени в училище, да решат по някакъв начин да започнат да се отварят за всички. За останалия свят. Това, което не успя опозицията да ни покаже, е, че за това отрадикализиране на мнозинствата, както децата ще премахнат стереотипите при положение, че ще я слушат родителите си, които много вероятно да имат скрили такива стереотипи, защото просто са по-възрастни, и че това за дискриминацията, че ще се свързват дискриминацията, да проявяват, те то е абсолютно симпатично, защото дори да не са самостоятелно обучение, пак ще се сблъсква с дискриминация в живота ти. И ние минахме и над тях, когато ти казваме, че тези единици деца, които ще толерират малцинството, нали, са ученици, всъщност няма изобщо да, или изобщо няма да има, или са толкова малко, че изобщо няма да успеят да направят голяма промяна, тъй като просто никой дете, както ви казваме, нашите две речи, който и на Никола, че никой едно дете не иска да бъде различно, всички останали и поради тази причина да бъде отхвърлено. С това искам да завърша моята реч и отново ви благодаря за вниманието. И ние благодарим за тази реч, с която искаме да поканим и първия говорител от страна на правителството, за да закрие този дебат. Когато си готова. И ние не искаме тези деца,
поради причините от първи и третия ни аргумент, да си остават в своето малко микро общество, защото първо, те трябва да се срещнат с дискриминацията. Второ, те трябва да се социализират по някакъв начин, защото тия умения ще им трябва в бъдеще, а училището е най-бързо място да се социализират. Социализират и да добият тия умения. И второ, не искаме радикални младсинства да използват някакви оправдания за това, че да дискриминират децата и в училище, за да се остават радикални и да не вакцинират децата и да не са здрави и да отричат еволюцията и да дискриминират други общества на база на някакви свои вярвания. Затова ние вчера, като избачва финалът, три аргумента, които те не успяват да свърдат, ние сваляме техните аргументи. И също така имаме казваме ви, че поради това, че това се случва, поради това, че повече хора са в Монско, имаме по-бавна интеграция и почти никаква, имаме някакво радикализиране, още повече радикализиране, спираме това, радикално общества да се отрадикализират и няма защо училището е най-подходяща страна. Благодаря. Благодарим за